Здравейте, хора, и добре дошли с това ново хардуерно видео. Този клип е направен в партньорство с Ion Computers. Както виждате, зад мен се намира конфигурацията, на която аз в предишното клипче тествах най-новата карта на Radeon RX 460 в изпълнение на Gigabyte. И както ви обещах в днешното видео, ще направя тест на същата тази конфигурация, само че без видеокартата. Точно така, видеокартата в момента се намира в кутията, извадена. И ние ще тестваме графичното ядро на Intel процесорът Intel Core i5 6500 от най-новото поколение Skylake. Правили сме подобни тестове и преди, може да видите и видеото, в което тествам как върват определени игри на процесорът на Intel, отново Pentium G4400. И така, нека не губим повече време, а директно се впускаме в тестовете. Ще тествам същите 5 игри, които тествах и в предишното видео. Това са League of Legends като най-проста и най-лека игра, CSGO като малко по-тежка, но също доста лека игра. Както знаем, тя може да се играе без проблем и с Pentium G4400, така че очаква се и с iPad да няма проблеми. По-нататък ще тестваме The Rise of the Tomb Raider. Това ще е третата игра, която тествахме миналия път и ще я тестваме и в момента. След това ще тестваме Overwatch. И накрая като ултимативен тест ще използваме Call of Duty Black Ops 3. И така, започваме с League of Legends. Да, казах ви, че ще тествам League of Legends, но за мое учудване и съжаление, точно в момента, в деня, в който реших да направя това видео, League of Legends е unavailable, както може да видите. Поради системна поддръжка. Тъй, че точно днес няма да може да направим теста на League of Legends. Както обаче си спомняте, League of Legends тръгна на максимални настройки при G4400. Тъй, че не мисля, че ще има проблеми и в момента. Ще бъде интересно да се види с точно колко FPS ще върви и да сравним двете, но за съжаление това няма как да стане. Така че продължаваме нататък с CSGO. Първо започвам с настройките на CSGO. Направих няколко вида настройки преди да стигна до оптималните, като целта ми беше FPS да се държи стабилно над 60. Като в крайна сметка стигна до едни относително ниски настройки, защото по-високите просто FPS спадаше понякога до 50 и по-ниско. И така може да видите настройките, които съм направил. Full HD, но почти всичко е на ниско или изключено. Сега ще видим как ще се държи играта при тия настройки. Играем на картата Dust 2, на която тествахме и предишния път. В момента се движим с между 60 и 80 FPS. Качеството на графиката наистина не е най-високото, но пък играта може да си играе съвсем спокойно на висок FPS. Така че смятам, че тестът в случая е положителен и играта спокойно може да си играе само с процесора i5. Продължаваме нататък с следващата игра, а именно Rise of the Tomb Raider. Ето, първо започвам отново с показване на настройките на играта. Както виждате, в случая съм сложил абсолютно всичко на минимум. И въпреки това сега ще видите как върви. В момента след едно доста дълго зареждане, както виждате, играта върви ужасно с 7-8 FPS. Не очаквах това наистина. Мислих, че ще може да тръгне на ниски настройки, но на практика играта не може да бъде играна по този начин. Това с 7-8 FPS в секунда е изключително насечено. Практически няма какво да направя, за да по-добре перформанса, тъй като, както казах, настройките вече бяха сложени на възможно най-низките. Тъй че явно тази игра просто не може да си играе без видеокарта. Rise of the Tomb Raider се оказа доста тежка игра за нашата машина, но Overwatch, за сметка на това, е доста толерантна и има голям спектър от машини, на които може да си играе, включително на по-слаби и на по-силни. Спомняте се, успяхме да подкараме Overwatch дори на компютъра за 600 евро с процесор Pentium G4400 без видеокарта, така че без съмнение ще можем да я подкараме и сега на iPad-ицата. Нека видим обаче какви точно ще са настройките и какво ще е качеството. Сега нека отново видим първо настройките, на които съм се спрял. Ето ги.
Общо взето пише Medium, но повечето неща са на доста ниски настройки, така че това е Medium към WoW. Това са оптималните настройки, при които се държи един относително добър FPS. Сега ще видите след малко вече при самата игра. Започваме играта на Overwatch. Тя върви със средно 70-85, понякога пада до 60 FPS. Графиката не е от най-красивите, но за сметка на това спокойно би могла да се играе. Играта е напълно playable при тези настройки, но определено е по-добре отколкото когато беше с Pentium. Тогава за мен лично качеството беше под нивото ми на толерантност, тук е на границата. И така видяхме как върви Overwatch, сега нека преминем към нашия финален тест, играта Call of Duty Black Ops 3. Като за начало първо следва да отбележа, че играта все пак ни пусна да влезем, защото спомните си, може би тези от вас, които са гледали, при теста с Pentium G4400 изобщо не ни пусна да влезем в играта, директно ни изхвърли. Сега играта успя да зареди поне менюто. Искам да ви покажа настройките. Както виждате, всичко е настроено на абсолютно на лоу. Направил съм възможно най-ниските настройки, така че и всички екстри са изключени, което да позволи на играта да върви нормално. Сега ще видим тя действително как ще върви. В момента сме пуснати в играта, но играта напълно не е възможно да бъде играна поради някаква причина. Върви с около 13, между 13 и 18 FPS, като поради някаква причина не ми работят и контролите. Не мога нито да стрелям, нито да ходя, мога само да се върта на едно място. Това не знам наистина на какво се дължи, но е факт. Ето може да видите, мога да гледам нагоре на страни. Но не ми реагира, независимо, че натискам копчето на мишката. Просто играта не работи, така да го кажем. Но имаме възможност да направим визуален бенчмарк, като виждаме, че при тези условия върви с около 15 средно FPS. Така че ако искате да играете Call of Duty Black Ops 3 или Rise of the Tomb Raider, задължително ще ви трябва видеокарта, тъй като дори с по-мощния процесор, този на i5, не може да бъдат подкарани тези игри, да бъдат играни нормално. И така хора, с това приключихме теста на процесора на Intel Core i5 6500. Както видяхте, на него могат да бъдат играни някои от по-не изискващите игри, каквито са CSGO. Може да играете дори Overwatch, макар и на относително ниски настройки. Но това, което не може да тръгне, са Tomb Raider и Call of Duty Black Ops 3. За съжаление не можахме да тестваме играта League of Legends поради моментна поддръжка на сървърите. Но така или иначе тази игра знам, че те ще да тръгне, просто беше интересно да видим с какъв FPS. Както и да е, надявам се видеото да е било полезно за вас. Ако е така, както винаги, може да дадете палец нагоре. Нека също така не забравим да благодарим и на нашите хардуерни партньори от Yong Computers, които предоставят целият хардуер. Благодарение на тях аз успявам да правя вашите любими хардуерни клипчета. Не забравяйте също така да се абонирате към YouTube канала и към моята Facebook страница. Това беше всичко от мен за сега. Чао!